Още регулация на европейските охранителни компании разтревожи родния охранителен бизнес. Според българските фирми, новите правила ще създадат нормативен безпорядък. Резолюцията цели единни правила е по-строг контрол на частните охранителни компании, които са в зони на въоръжени конфликти. Става въпрос за износ на военни охранителни услуги от Европейския съюз, извън Европейския съюз, за нашите мисии, мироопазващи и мироналагащи по света, да има стандарти при назначаването на тези хора и при изборът на такива фирми. Резолюцията, която все още не е станала задължителна директива, създаде напрежение в български охранителен бранш. Българските охранителни дружества са категорични, че нямат нищо общо с частните военни охранителни компании. Шокирана съм. В този проект на резолюция се говори едва ли не, че ние трябва да станем военни образования. В България охранителите са около 130 хиляди. Когато влязат в сила новите правила, ще се разчисти пазара от малките охранителни фирми, тревожат се от бранша. Цялата тази каша, която ще забъркат на европейско ниво, ако не се предприемат съответните мерки, ще стане невъзможно да се извърша и дейността. Според евродепутата Ковачев е станало объркване в терминологията. Не става въпрос за това, което разбираме в България охранителни фирми, които са свързани с охраната в страните членки, а става въпрос за износ на такива услуги, свързани с сигурността и с участието на частни фирми в военни действия. Българските охранителни фирми настояват да бъдат извадени от обхвата на бъдещата директива.